Дори да се остави гаджето, пак няма така да я обърнем внимание на Марията. Няма шанс да го направя. Дори да се разделят случайно, пак няма шанс при мен. Да. Виксана е при нас. Споделяме лайфа хора, който не ме посел. Я видим колко нови последователи имаме тази вечер. 66, пак добре. 20 000 души са минали през лайфа. Аз само 71. Къде ги вижда, че тия работи, бе? Като така плъзнеш дърпаш екрана. Мариела е, не Мариела, Барби Мариела е с силиконови гърди 375 кубика. Изкуствени. В силиконови аз подих. Да. Ти са изкуствени. Да, те са изкуствени. И имаме най-хубавия спият по 3. Да. Добре. Русокосата е при нас. Мими Джамбазова, която е хостит, е при нас. Добре, продължаваме с следващите въпроси. На колко годинки ви откъснаха розичките? Почти 17. Марията 15? Да. По-палава е била. Лечи си, че има километраж. Да, аз за нея не се съмнявам за Марията, между другото изобщо. Каза 15. А преди розите, имало ли нещо да правите някъде с ръка с остани? Марията е правила 100%. Не, аз не съм. Не сте да пипнеш нормално. Ама с остани. С ръка е нещо нормално, така. Да. Значи с ръка сте правили преди да ви откъсат розите? То нормално бе. Не на вас, а някой момче, някой мъж. Сигурно. Марията има предвид, преди да се направи сефтието, правила ли си само тут и чик-чик с ръка и с не бе, не съм, нали това ти казах. Да, тук е излога, за първи път излога тази. Не бе, не съм дълго. И направо... направо директно. Гачева е поздрав. Доро, къде си, Масейда? Помните ли си първите пътища? Разкажете с подробности, така опишете ситуацията. Да, подробности, да. Не, изпитвайте ли разочарование, наслада, изненада? Не знам. Не, по-скоро да знам, страх ли, нищо е такова. Имаше ли много кръв, или? Не. А преди той пробвали ли сте с пръсти да се отваряте да се бъркат като малки? Не. Че аз такива въпроси, аз не знам. Това прави. Само на мене може да ми дойдат такова. Има много извратено подсъзнание, не знам какви неща такова. Да, пак ме взеха Доро за мези. Лайфа е забавен, положителен. По-добре такива неща забавлявам с мен, отколкото деца кълнат, деца обиждат, интриги, да. заплашват се, кълненията, глупости. По-добре така. Помните ли си първия път, когато си го направили в дупито? Аз нямам такъв. Ти са детствена там още така? А аплодисменти за дупито на Мариел. Марията не е на това пардяно яко, Марията да разкаже. Няма. Само един път. Пак само един път, как един път, бе? Не бе, само един единствен. Тук взе се правиш да честна вече. До сега каква фурия беше? Не бе, сериозно ти казвам, бе. Как само един единствен, бе? Един единствен имам, дето. Само един те е обезчестил там? Да. И как беше? Чудесно. Ама клизма прави ли си? Не бе, не съм за какво да си правя. Имаше ли течен шоколад? Не, нямаш. При някой, да, случило се, при мен се е случило. Благодаря, аз не мога да се сетя коя си. Радвам се, че ме помни. Доцент Манярски е при нас, Меренгещето е при нас, Дровърчето, Николай Андонов, Гачева, Боби Ангелов, Борислав Ангелов, Манярски, Нетко Петков. Служи горе логото на някой порно канал. Да кажа да поясня, лайфът не е подходящ за деца под 18 години. Ако има такива, моля, отивайте, мейте си зъбите, подмийте се и се лягайте да спите. Така. Добре, Марията, въпросът ми е следния. Като каза, че е бил супер и ти е харесал, защо не повтори с някой друг следващ? Защо спря това нещо, тази процедура? Защото няма друг след него. Това е твой човек, така? Да. Колко време сте заедно? 7 години. Ако има вече, в смисъл, не дай се Боже да се разделите, ако имаш следващ партньор, ще го натискаш да те помпи отзад, така? Не.
Чакай, че не се изразих, много просташки се изразих. Да, абсолютно. Даже бих казала, че е меко казано просташки. Ами сега живея в Англия. Мерси, всичко е по 2. Добре. Да, живея в Англия. Не знам дали ме чу. Ще аз съм, че батко 8-0 набор. Разбира се, батко си ми, аз съм 8-3-8-0, Борисов Ангелов, уважение към тебе. Добре. Генерал 8-7, Мартин Иванов. Ерингес, така съм. А случва ли се някой път да имате проблеми и да имате някакво течение, хламиди, нещо гъбички? И да има неприятна мерингя така отдолу да се. Чак това не. Не ме питам въпрос, като приятелски въпрос. Така, да или не? Не съм казал, че не ви обвинявам нищо. Ви трябва да кажете. Не, чак такова нищо не има, някакви там инфекции. Ама случало се, нали? То се лекува. Дълги се се от мяко. Да бе, примерно, като отидеш на басейн, на море, на асфалт и такива неща. А иначе за или против презерватива сте? Не за. Ако си постоянен партньор без, ако си нещо еднократно с презерватив, нали? Да, много е. Добре. Някой случва ли се пениса да му мирише и да имате проблем с това нещо? Не. А тебе случва ли се някоя да й мирише? Най-редовно, постоянно. Какво правиш? Караш да ме да измири? Ами, заставам, имам си начин да не усещам миризмата. Заставам върху нея, аз мисионерската лягам, моята глава е към нейната, аз съм горе върху нея и не се усеща нищо и си помпя. Добре, карай да я скъпиш. Ама има излиза от душа, има ли примерно там гъбички, хламиди и някакво течение, колкото да го миш да го къпиш, да ти каже Марията е запозната, то се мирише и се мирише. Какво ще е така мизерна? Няма да иди на лекар. Неща не мога да ти кажа. Даже между другото, пениса ми е стана много чувствителен. Малко да усети такава миризма и веднага спада и не иска с такава миризма. Ужас. Не да напикая, не мога. Да ходят малко на гинеколог, че... Да бе, трябва да се правят прегледи, да се поддържат и така. Какво на някоя жена да ти мирише на чесън? Случвало ми се, възбуждала пак. Няма проблем. На чесън. Трябва да се правите по-често лайфове с мене. Виждате колко е различно интересно. Вие четирите се цъклите на едно и също място. Ама ти винаги си заед, бе, човек. Ами ще пратите някой да ми пише, че искате да играем и ще ми прати някой от вашите хора, аз ще излезна. Той между другото, още ще пусна лайфа и почва една с друга покана да ми пращат покани за битки да играят с мен. Всеки иска с мен. А какво мислите за изневярата? Не съм за. А изневеряли ли си ви някога в вашата връзка? Да. Да? Да. Браво. А на вас изневеряли са? Фаща ли си изневера вашата? О, да. Имах един и такъв. А бехте ли простили изневера? Не. Аз не съм прощавала. Не. Ага. Пасом се думате, Валдия след дровър, сега троли вратчето ми. Валентин Валдия си овеца ми рибарсал. Хасково и Холандия. Добре, следващия ми въпрос е... За кое най-много съжалявате в този живот? За кое? За кое нещо най-много съжалявате? То, в принцип, не трябва да съжаляваш. Щом се е случило, значи е имало за какво. Пък и... Ти да знам. За какво да съжалявам? Не се сещам аз. Да, съжалявам за много. По-скоро за един човек. Да, сещам се. А какво мислите за секса с животни? Ужас. Всеки от нас има домашен любимец. Това вече е извратено. Ама има жени, взимат по-големи кучета да ги обучават, да може да ги лежат и да ги праскат, като са незадоволени. Това са някакви извратенячки. Добре, не е ли до някъде да ги приемем, защото ако нямат мъже за тях,
а са незадоволени, какво става с тези жени? И те имат нужди. Ми да, ама с животно да се купи някакви... Питаха ме да те питам секса с животно правил ли си? Не, са животни, не. Като и липсват такива неща, нали, има всякакви играчки, радваше. Мариела, твоето куче мъжко ли е или женско? Женско е. Това е ред на мисли. Женско е. А пръцкате ли се редовно ви, така, пред гаджета сами? Не. Пачо, тук една приятелка от Ямбол ме пита дали буташ кравите. Какво да прави? Дали Да бутал бута. кравите. Тук ни нямаме крави голо, никой няма, не знам. Той да ни е овчар. Да. Тук ме пита Силвестър Кирилов, питай го как е бал рибата. Това са детски работи, това не дете го броя, къде дете съм бил. Дете са пазика, това са психиката на едно детенца. Това са майтапи, деги. Марията би ли си купила кон? Марията би ли гледала кон? Пълни да нещата ми да имам пълни. Но не за това, което си мислите, а просто обичам понита. Ага, добре. Питат Мариела, била ли е материалистка ли е в този живот? Не, между Не съм. Мариела няма да е материалистка, защото гаджето и не е богаташ, той си работи, кара с камион. Значи това се личи, че не е материалистка момчетето, да. Не съм. Никога не съм била с някой за пари. Даже са ми били абсолютно нормални гаджетата. Това мога да го потвърдя с две ръце. Само една връзка съм имала, в която, нали, той е бил женен. Кое откъде знаем, то беше Доро? за малко. Мога да разбера, какво искаш да го питам. Кое? Пато трябва да направиш кастинг за порно актриса. Евала за това. Да, Евала, не са момичето е така, Евала. Мислете за Христо Братанов. Краварчето. За кое е това отде знае? Секса структура, поздрави, брат мой. 200 човека държиме малко преди 1,5. Айде хора, няма да направим 300 хиляди, бе. Този път няма да ги направим. 280 хиляди за цикля и ми край. Айде малко да натискаме, бе. Айде хубаво си върви разговора, нищо. Като искате нищо не правиш, ще преди да направим 300 хиляди. Моля ви се, айде. Това знае. Айде се разцъкаме, който ме лъжат от тези 194 човека. Виж всички въпроси ми отговарям. Питам ги всички въпроси, става хубав разговор. Натискайте 20 хиляди да направим. Много бързо ще ги направите отборно. За нова време ще ги направим 300 хиляди. Айде 300 хиляди ги правим и спираме, няма да правим повече. Айде, моля ви се. Мариелчето от едно време си е топ, да. Мариелчето си е топ, да. Наистина, това е факт. Стефан Бойцев. Коца Димитров, поздрави от Кърджали, Дролара, Хасково, Холандия. Питай ги, какво мислят за порно актьора Джони Синс? Това даже не го знам кой. Аз това не го знам. Знам някаква порно актриса, където си пишат, че приличам на нея. Някаква Елза Джин. Не знам, няма значение. Тук ми пишат. Само гледате ли порно? Втори ред на мисли, гледате ли порно? Не. Да. Какъв е любимия жанр? Филми ли? Порно. Никакъв. Не си гледала никога, от време не гледаш? Гледала съм, но не ми е някакво да ми задържи интереса. Мариета? Не знам. Между другото имаше един сайт Хамстер. Не знам Да, дали. знам го, Там съм гледала съм, обаче, защото ми е било интересно. Там има и БГ порно, има аматьорско порно българки много. Да. Това съм го гледала, защото ми е било интересно, нали, там за някакви познати. Да, иначе. Разбрах. Любимия жар на Мариета? Нямам. Иначе шляпаш ли катерицата на порно? Не. Не. Добре. Що го гледаш тогава? Ми е интересно ми е да гледам какво става. Случва ли се, като отидете на дискотека да ви се поговори по голяма нужда? На дискотека? Да. Не. И то ред си, Не, само по-малко. изхождали ли сте се в тоалетната на дискотека? Не, аз не мога. Като голяма някъде на почивка, пак не мога. Само вкъщи.